Таско, карай към Веждан! Атанасе, ненормалник, внимавай! Леле, това е Веждан, бе! Веждане? Айде Веждане, да ходим добре да ли си? ядем. Добре съм, само малко ме заболя. Ох, чакай да стана. Веждане! Споко, бе, гай, се бавам се. Веждане, Младен ти си съм. идиот. Много Ти си тъп. идиот. Добре, гайс, добре, извинявайте, чил. Стига. Това не са ли Тони и Боби? Докс, защо не вдигате? Тони, какви са тия, бе, брат? Не знам, брат. Дай да си продължим. Само млякото ще искаме. Това ще бъде 9,99. Ето ти тука. Задръж рестото. Това беше рандом. Какво им става на тези двамата? Това беше рандом. Но както и да е, както ви казвах, видяхте, че нищо ми няма на ръката. Глупаци. Добре, док. Айде да влизаме при малкия. Роберто, пак ли си се изсрал на килима? Ами, като почнеш да ми извеждаш по-честно, няма да се случва пак. Малък, печелиш ли?